Здравейте, аз съм Жустин Томс и днес искам да си поговорим в нашата серия с видеа полезни за вашето онлайн присъствие за това какво и как можете да правите във Facebook. Разбира се, няма да ви кажа голяма тайна, ако ви кажа, че трябва да имате някакво присъствие във Facebook, без значение дали сте малка фирма, организация или сте вече по-голяма фирма. Но какво точно във Facebook и как да измервате успеха във Facebook, ето това са наистина важни и големи въпроси, на които не може да се отговори много лесно. Ключовото е да знаете, че трябва наистина да имате присъствие там. Дали ще анонсирате свое събитие във Facebook, дали ще го използвате за други цели, като това да си имате фен страница или просто ще пуснете реклама там. Силно е желателно да имате свое присъствие, защото това е най-голямата социална мрежа. Всички говорят за нея, разбира се, но освен, че всички говорят за нея, много хора я ползват и всъщност това налага да имаме присъствие и там. Какво и как в детайл ще се радвам да обсъдим в среща с мен или с някой от нашия екип. Знаете, ние сме на www.abcbg.com.